Часът е 7:15 и се оправяме, ще ми правят маска, ще ми правят още по-дебел и отиваме в Перник и Пловдив днес. Това, което правим, е скрита камера за два от градовете, в които ще правим при Тото тура, да видим дали ще ме познават и хората, които ме познават и тия, които аз си харесам, просто е така, безразборно, ще им дам по два билета за при Тото в техния град. Дани днес ще ми сложи перука, нос, ще ми скрие веждите, характерните неща. Ще ни отнеме около... Колко време ще ни отнеме? Два часа. След два часа ще сме готови и тръгваме. Айде, Дани, давай да се оправим. С Дани се познаваме от капките. Две и не помня коя година. Да, в пандемията. Там се запознахме и си станахме авери. Аз си обичах при нея, че тя по-малко ме дърпаше и мръчкаше, докато правеше гримовете. А и тя правеше маските ти, сложните работи. И ние се си мечтахме един ден да седнем при нея, да ни направи маска, да сме наистина различни, само ни гримоса. И там с нея от дума на дума, от дума на дума и си запазихме отношения. Костюма го взехме точно от гардероба на капките от Кремена Халваджан. Дебелик, те имат 2-3 вида дебелик. Ти понеже ме питаш, що това? Взех това, защото другите са с женско направени. Долу по газовете с целулити, с прочие и прочие. Трябваше да вземем той и да го наместваме по мене. Той се отваря с типовете и са пълни с вата. И са пълни с вата, всичко стана, братко, във вата, там стана чудо на чудесата. В крайна сметка го наместихме горе-долу по мене. Дойде едно момиче Криси, извади някаква червена риза, сложи една бандана и вика: готов си. От стопто после забърка. Е, така е, да. Така са ми залепнали очилата, ако го дръпна ще ми паднат, ще ми падне носа. Знаете ли на къде е летното кино? Това е Тото. Кое е това? Аре, бейте от тук. Бейте двамата. Бейте двамата. Как ме фанахте толкова бързо? Заповядайте, тия са за вас за 16-ти. Не, за 14-ти. Е, това младеж. Извинявай, младеж. Извинявай. Моля за... Само ми помогай тук за това. Една снимка ми направиш. А майки му от Перник, знаех? А? Или как да застана? Чакай. Айде, така. Добре, чакай малко час. Айде. Басият. Ти ще ходиш и на това? Басият? Ма, е, басият. На ти едно биле чилът. Си жив и здрав. А, ти ще тата? Не можа да ме познаеш, нали? Сериозно? Да. Айде, от Молчил град ми да тръгам бавно надолу. А! Мале, мале, мале! Е, не мога да го толкова! Ех, мале, мале, мале! Мале, а он тече вода, а тече под маската. А, айде! Летното кино, знаете ли на къде е? Улицата нагоре. Не, пътувам от Момчил град. Еми, значи... Имат при Тото това предаването. Така ли? Да. Вие ще ходите ли днеска, децата? Май не. Що нямате билети? А, чакай! Ето ти един билет от мене. Ще дойдеш на другите, няма да им даш сега. Аз ги видях, те ме подминаха бързо. Остави ги, сега гледате се чуят коста. Дам ти един билет на тебе, заповядай на 14 юни. Е, там има плакати. Добре. И всеки работи, да знаеш. Днеска много топло. Много топло. Че има днеска това, при Тото има едно предаване. Да нямате някаква роднина? Е, не сме родни. Той е малко по... Той е малко по-нисък от мен, по-едър. Добро момче. Познавам майка му. Билетите в Перник ги раздавахме. Аз съм вир вода, почти се разпаднах. Обаче този плакат така не маста. Пипате плакат. Бай Радой е вече в Пловдив. Сега ще ги видиме. Кой е разбрал, кой не е разбрал, кой чул, че при Тото е в античния театър. Ти разбра? Аз съм Тото, ма не ма казаш. Шшшш.
Сега ще тръгна напред и ще си спуща билет. Да видим какво ще стане. Билета. Какво не мога да си спусна билета и никой от тия да не реагира, а кажи ми. Регена, разбрах, че ще идва. Е, нали е античния? Той как се казваше? Мариан. Мариан ли как беше? Браво, браво. О, това не е моето. Това си е гоя. Това ще падна от джоба за това. От вас падна. И аз си взех един. Явно са ви дали два. Нямаш да имате два за късмет. А, стига. Благодаря ви, че сте ми говорили, ама не е мой. Благодаря ви. Тя е права. Тя е права. Аз съм отсиди. Бъдете здрави. Билетите ги изпусках сигурно 5 пъти. Никой. Подминават. Тото приятно ми е, че ме позна. Браво. О, прощавайте, извинете, благодаря ви. То днешно време никой нищо не казва. Мерси, благодаря. Си като Ергена. Гледате ли го? Няма начин, не гледаш. Аз съм си взел билет за това, за при Тото, че ще правят тук. Подари го на момичетата. Аз ще взема друг. Ето момичета да правите. Благодаря ви. Ще го подарите, да. И ще се видим там. Благодаря ти. Питат си ушите, да. Само че сега съм с друга прическа. Ергена ли ще дадаш? Тренираш за другия сезон. Момиче ми е подарена, аз просто я поносвам. Ти я носиш? Не съм от тук, момичета от Момчилград съм и направо. Тук ми помагаше една жена сега. Тя изчезна някъде. Ами аз ще ходя, искам да си там, дали ще продават билети, търса за при Тото там трябва да продават. На 16 юни. Добре. Ау. Момичета, благодаря ви много. Ими как така сега? От Момчилград до тук, затова. Аз ще ви дам тогава. Аз ще ви подаря два билета за при Тото. Заповядайте. Познахте ли ме? Тя се честно. Аз се сетих по едно ме. Кай честно. Аз се сетих, да. Кай ти каза, това е Тото. Да, ето точно като видяхме през вас. Да. Благодаря. Мерси много. Заповядайте, на 16-ти е тук ли е датата, да знаете. Как го правите, бе, хора? Аз не мога да се познава в огледалото, вие ме познавате постоянно. Да, ти нямам дал до вина, ехо. Учихме некога с тебе. Ако не съм се, и аз препознавам. Аз ли? Германец. Как по-позна, бе? Аз съм родил Германец. Как позна, че съм германец, бе? И какво, сега не водиш ли натам? Не, аз съм испанец, не съм. Сега той е в Испания? Аз съм испанец, бе, човек. А, ти си испанец? Аз съм. О, изобщо никога. Ми... Добър човек си. Айде, отвам, че ма чека надоле един набор. Радвам се, че те видях. Айде, се поживо поздрав! Летен театър, ето тук. Летен театър. Ето так, то никой не го знае това къде е. Днеска има, това ще го дават. Вие сте млади хора, вие ги гледате, моя племенник го гледа, ми не знам. Извинявай, вие знаете ли къде е летен театър? Не мислех, че е толкова трудно. Разпознахме те. Дай аз да видя, дай аз. Дай аз да видя. Чакай, спокойно де, спокойно. Ме капа с тебе. Приятно ми е. Чакай, откъде сте ви? Откъде сте? От Карлово. Искам да ви покана, заповядайте. Извинявам се много, че съм ви прекъснал деня, но трябваше да се позабавляваме малко. Знаете ли къде е това? Не, наистина, не знам. Как? То е... Ма чакай малко, бе. То е на 16, то... 6. Петък, да. Не. Ма то е чак другия месец. Да. А, майко... Айде, бе, ще отидете, няма да се правиш. Ще дойдете да ви видя. Заповядайте. Искаш ли са билет? Живи и здрави. Благодаря. Айде, какви сте кривки, иначе вие двамата. Какви сте кривки. Бъдете здрави. Ама успях, нали? Да. Не ме хванахте, верно, и с очилата. Стълбите на Каменица, знаеш къде? Е, да, знам го това, да. Значи на теб ти трябват билети, точно там продават билети. Верно ли му фанахте? Верно? Да. Щом сте ме фанали, заповядайте. Кога е това? На 16-ти сме в летния театър. Ето, че вече знаеш къде е. Стефане, това управител и той ще те види, че снимаш в момента. И те видя и в момента да заглежда какво правиш. Звъни, опитва се да вържи дали снимаш мене. Ама мога му кажеш какво правим? Мога му кажеш. Стефане, идвам. Той виж, че даже момчето не знае за какво го гони. Ма кое момче? Е, онова с камерата. Но, това е готово. Идвам вътре. Правихме скрита камера, обаче трябваше ти да ми донесеш свещичка, такова. И аз сега да започна да пея Happy Birthday и сам и да плача. Дойди с мен да пеем заедно. На кое? На колешката. Мале, ти си златна, верно ли? Щеше ли дойдеш да пеем? Да. Аре, стига, бе. Щеше да стане ебата клип. Ама как стана така, Кобре? Той просто отвори вратата и взе да вика, нали? Не, бе, той седеше до него, бе. Аз седа тук, той дойде до мене и от нищо, бау! Взе да вика, нали? Да. Той седеше до него, бе.
А, и не е паднал той в мене. Те едва ли са ми дали? Оле, Тото! Хвана ме. Твърде бързо. Момичета, добре, окей. Okay. Исках да ви и пошегувам и после да ви дам два билета. Щиви сме. Обаче вие ме хванахте, така че извинявам се само. Ето, заповядай. Благодаря. Това е за вас. На 16 юни снимам при Тото подкаста горе в летния театър. Не в античния, в летния. Той е там. Супер. Ето ви две билетчета, сте живи и здрави, ще се видим там. Извинявай, извинете, от Пловдив ли сте вие? Не. Летния театър знаете ли къде е? Дошъл съм да гледам при Тото и не мога го намеря. Гледал съм те в гласа. Да, да. Зная те. Мисля, че те знае и аз. Аз съм Радой, приятно. Радой, Радой. Да. Може нещо друго да си. А я си гледа работа. Слушай сега. Здраве, бе. Тото, приятно ми е. Здраве ми е, приятно. Радвам се да те видя. Так? Да, ще дойдем, що? Взимай го това за те. Ли? Правя подкаста в летния театър. Супер. Обаче това ми е последния билет, брат. Ще трябва по-бързо да вземе зани билет. Ще вземе зани билет. Много странно, че ви видях. Това ми е телефона, записвай. 16 юни. Ебати яката ситуация. Айде. Чао, брат. Бай Радой си изпълни мисията. Раздаде билетите в Перник, раздаде билетите в Пловдив. Така че тръгвам с песен на уста, която не успях да изпея. Happy birthday to me! Happy birthday, бай Радой! Честит рожден ден, братан! Мерси! Има подкаст, при Тото се казва. Да. И неговия подкаст е тук на 16-ти в... Тотка, бе! Брат, познали ме, бе? Аз те познах отдавна! Айде, чао! Айде! Честит рожден ден утре! Не! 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 Я учил в Швейцария, аз в Дания всеки ден, че слушам подкастите, върто. Айде, ей, и само учете в чужбина, съвърнете после. Е, много ясно. А, така. Айде. Сега е време бай Радой да си ходи. Всички останали. Билети в мрежата на Eventim. Купете си билети от мрежата на Eventim. Също така има долу в описанието има линк. Очаквам ви в Варна на 12 юни, в Перник на 14 юни и в Пловдив на 16 юни. Купили си билет, Ивак? Естествено! Казваме чао на бай Радой. Надяваме се това видео да ви е харесало. Бай Радой! Стефане, ако ти неща не ги снимаш, си педерас долен. Аз снимаш. Пачов, ще ме изгонят ли, ако ида да погала котото? Некога, преди много години съм снимал тук същото, е на тази улица. Но не е, нали това. Канех ги на парти с лъчето с един плакат. Е, такъв анцук. Е, имаше оня, Тото от една песен имаше такъв Адидас. Е, сега копале, знаеш какво? Сега е абсурдно, защото аз изгоних Лудия и сега аз да съм Лудия. Разбираш? Дадоха ми торта с свеж копале. Мъчих ги през цялото време. Накрая ми дадоха. Ама Стефчо супер, той си го снима, забавлява се.